Здравейте, приятели на ТВ Приключенията. Днес съм натоварил машините и ще ги закарам за участие в един рекламен видеоклип. Така че днес ще се позабавлявам. Пристигнах на кариерата, къде ще се заснема клипа. Още не мога да се ориентирам къде трябва да разтоваря машините и ще се наложи да изчакам снимачния екип да дойде. Времето е прекрасно. Кариерата работи, машините бръмчат и вдигат прахоляк. Ще се наложи да изчакам снимачния екип. Те пътуват насам от Сапарева баня. Били са на летището, където са снимали автомобили там. Това вероятно ще отнеме още около половин час. Така че аз безделниче тук и обикалям. Ето, например, може да видите, че на Витоше все още има сняг по високите части. Въпреки че времето е доста хубаво и слънчево, температурата не е особено висока. Така че снега се задържа. Все още. АТВ-тата, които ще вземат участие в заснемане на днешното видео, са две. Едното е CF Moto 520S. Едноместна машина, 500 кубика, модел 2016 година. А другото е Polaris Sportsman 570 All-ins Edition, модел 2021 година. Отново едноместна машина, 4x4. Доста добро изпълнение като ниво на оборудване. Различно окачване от стандартните модели. Наколкото ми е известно, се предлага само за Европа. Машината е чисто нова. Пристигнахме на кариерата, където ще се снима. Прахоляка е на ниво. Вити, влогваш ли? Влогвам, да. Къде е кетеринга да го заснем? Ето, брат. С детско пътниче ли си? Здравейче, приятели! Сложих си ето и детско пътниче. Браво, много ти отива. Давай, Тото. Края баш.
Брутално! Айде, облака ни залива. Стига толкова.